Здравейте, приятели, и добре дошли обратно в нашия канал. Днес ще ви покажа за какво похарчих 380 евро в Тему. Преди да започнем, искам да благодаря на всички, които гледат нашия канал, които са се абонирали, харесват и коментират. Хора, благодаря от сърце. Това значи много за нас и така помагате на каналът ни да се развива и да достига до по-голяма аудитория. Отново благодаря. А на тези от вас, които ни гледат, но все още не са се абонирали, моля ви, хора, направете го. Благодарим отново. Нека да започнем, разбира се, с най-големия пакет. Искам само да добавя, че пратката беше една, но тъй като беше много голяма, я разделиха на 4 пакета. Пишеше, че причината е митническа обработка, за по-лесна митническа обработка. Също така, ако пратката е прекалено голяма и всичко е в един пакет, плащате около 40-50 евро такса. Казвам 40-50 евро такса, защото в моя случай при толкова голям колет беше толкова. За по-малки колети, които излизат също от ценовата норма, не мога да кажа каква надценка се слага за митническата обработка. Дойдоха за 2 седмици, поръчах ги средата на ноември, края на ноември бяха при мен. Ако закъснеят с повече от 10 работни дни, Тему ми кредитира 5 евро, които мога да използвам при следващата си поръчка. Искам да започнем от най-големия пакет, защото много дълго чаках и се вълнувам да отпием от кафенцето. Взела съм си една ножичка и нека разопаковането започва. Този колет е подарък от мен за моят рожден ден, също така от мен за моя съпруг за Коледа. Така, опаковката малко калпава, както виждате. Когато са отваряли за митническата обработка, са облепили с нормално тиксо, но все пак поръчвам от Тему, не поръчвам от някой бутиков магазин, така че няма да коментирам опаковката. Разрезваме. О, да! Най-отгоре, разбира се, явно ще започнем с нещата за моят мъж, на който му стана лошо, когато му споменах, че поръчката е на стойност 380 евро. Жените ще ме разберат. На него му поръчах. А, не! Това не е за моя мъж, хора. Боже Господи, това е за мен. Така, за моят рожден ден ще махна пакетите настрани, за да не пречат. Ризата му е подобен десен в черен цвят и за това се обърках. Това е една рокля, надявам се да виждате добре, която поръчах за моят рожден ден и изненадващо харесва ми. Това, което беше на снимката, е всъщност това, което е и в реалността. Вау! Изненадана съм чак, не очаквах. Мислих си, че няма да изглежда по този начин. Всъщност аз съм поръчала няколко рокли, ще избера една от тях за моят рожден ден, другите ще си ги оставя за последващи поводи. Но определено, ако мога да оценя роклята от 1 до 10, направо си е 10. Не знам, много ми харесва. Пишете на вас харесва ли. Когато обработваме видеото, към всеки артикул ще добавим отстрани цена. Но смятам, че първата поръчка е топ попадение. Топ попадение. Оставям ги на страна и продължаваме към следващото. Като искам да добавя, че към тази пратка съм поръчвала и обувки. Нещо, което до сега не съм правила в Тему. Моя позната ми каза, че са доста качествени и удобни. Ще видим. И обувки. Така. Вау! Вау! Не знам дали може да видите, но изглеждат много добре. Вау! Поръчала съм по европейската скала номерация. Моят крак е голям, 41 номер. По китайската 43. Направо не мога да повярвам, хора. Тези обувки седно не са поръчвани от Тему. Както споменах вече, за първи път поръчвам обувки и не съм очаквала да дойде такова качество. Наистина, може да видите от по-близо. Стелката също е мека и изглежда доста удобна. По-късно ще облека сетовете, които съм поръчала
ще ви покажа как стоят на мен и ще ви кажа дали са удобни. Да, от 1 до 10 обувките са 10. Няма какво да си крива душата. Има ли блясък и камъни? За мене. 10 от 10. Направо от втората поръчка съм супер изненадана. Не очаквах. Това е палто, което си поръчах също за мен. Така. На допир е меко, имитира памук, със сигурност не е памук. По-скоро материята му е като... има си допир малко на изкуствено, нали? Но все пак от тему е. Ще добавя цената на палтото, както вече казах. Надявам се, виждате добре. Копчетата са си тук. Няма разшито. Материята е мека. Аз направо не мога да повярвам. Имам чувство, че не поръчвам колето Тему от някакъв друг сайт, в който артикулите са доста скъпи. Да, аз наистина платих 380, но това са 4 пратки с страшно много неща вътре. Сами ще видите. Заради това, че при лек допир има усещане на изкуствена материя, 8 от 10. За дизайн, копчетата, джобчетата, няма разшити шевове, 8 от 10. Определено 8 от 10. Така, продължаваме с обувките. Вау! Вау! Това не съм се объркала, я съм поръчала от друг сайт, не от Тему. Така, малко са доста бляскави, не са за всеки ден, са за малко по-специален повод при по-изчистен грим и с по-изчистено облекло. Не са за всеки ден, определено. Но и отново 43 номер по китайската номерация. Искам да кажа, хора, че не само ми прави впечатление, че изглеждат добре и както са били на снимката, ами изглеждат и доста качествено изработени. Наистина няма от някъде да са се отлепили, да има паднали камъчета или брокат, панделката да не е добре закрепена. Вътре си има ето такова, не знам как му беше името. Стелката също изглежда мека, ще ги обуя и ще ви кажа. Не знам какво става, но наистина очакванията ми бяха доста ниски и може би за това съм толкова изненадана. Наистина не вярвам. Друг път не съм оставала, до сега съдейки, друг път не съм оставала с толкова добро впечатление от поръчката. Винаги съм имала нещо, което не ми е харесвало във всеки един артикул. Но този път пишете дали ви харесват или са ви малко кич. Така, оставям на страна и продължаваме с следващия поред артикул. О, да! Това беше нещото, което ми направи най-силно впечатление, когато поръчвах пратката и нещото, за което нямах никакво търпение да дойде. О, да! Страхотно е, хора! Уникално е! Това палто ми харесва много повече от бежовото палто. Отново всички копченца са си на мястото. Няма разшити шевове. На допир е, особено тук на яката, уникално меко. Уникално меко. Вау! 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 А, 10 от 10. Няма какво да го коментирам. Тук е 10 от 10. Това палто, цвета, това как е зашито, как изглежда на допир, не е толкова изкуствено, колкото бежовото палто. На допир е много мекичко. Ако не знам, може би бих си помислила, че от памук, но вау! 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 Може би го повторих 10 пъти, но още 10 да го кажа. Леле, дано ми стане и ми да е добре, защото няма да имам търпението да го връщам и да поръчвам ново. Уникално е. Отново слагам настрани. И първата торба почти е празна.
Нещо, което мисля всяка дама обича – дамска чанта. Тази чанта не е случайно поръчана в този цвят. Има и обувки, които се надявам скоро да намеря. Нека я отворим. Уникална е. Малка е, не е за ежедневна употреба, но за повод, колкото да ви събере телефона, едно червило, огледалце, да. Има и дълга дръжка. Това съм го пропуснала. Да, ето я. В златист цвят е, да е по-шокаритетно като за мене. Ето тук отвътре се закача. Чантата наистина е уникална. Харесва ми много. Страхотна е. Това видео не е нагласено, но пак ще дам 10 от 10. Не знам какво ми става днеска. Явно съм имала много ниски очаквания, но просто хора, всяко нещо ме изненадва и то положително. Много ми допада чантичката. На допир е много мека, като имитира сатен. Но е страхотна е. Добре. Слагам настрани. Пиваме си малко кафенце за добро настроение. Ако и вие гледате сутринта, на здраве с кафето. О, да! О, да! Абе, обичам си аз белия цвят. Към бялото палто съм поръчала една бяла, много нежна рокля, като я показах на децата ми преди да я поръчам, защото аз обичам да се съветвам с тях, нищо, че са малки и са момчета. Винаги се съветвам, когато поръчвам някоя дреха за мен. Казаха ми, че тази рокля е като ангел. Вау! Опакована е уникално. Хартия. Сгъната е с етикет. От кога дрехите на Тему имат етикет? Аз ли съм пропуснала нещо? Показвам ви я така, тъй като не знам дали ще се види много добре. Ще ви я покажа и по-надолу. Уникална е. Спаети е, но не е претруфена. Нежна е. Перата допринасят с добър акцент. Не е прекалено къса, средно дълга е. Не знам, аз впечатлена съм. Смятам, че с бялото палто ще се върже страхотно. Показвам я пак. Отзад на гърба се закопчава с цип. Ето тук. Няма какво да кажа. 10 от 10. Роклята и бялото палто, ако можех да дам повече от 10, и 20 бих им дала. Страхотни са. Страхотни са. Заслужаваше си. Не съм чакала прекалено дълго, защото 2 седмици, при положение, че пристига с самолет, минава митническа обработка, не са много време. Може да ми споделите в България за колко време пристигат пратките от Тему, тъй като нямам наблюдение. Когато живеехме в България, не съм поръчвала от Тему и за това не знам. Следващия артикул е малко по-скромен, чорапогашник, телесен цвят, който да го нося. Паства с всички рокли, които съм поръчала. Няма да го отварям, обикновен чорапогашник. Не ми е толкова интересен, просто... О! Тъй като нося злато, реших за рождения си ден да поръчам нещо по-специално, което не бих носила в ежедневието, но за повод е окей. Ще ви го отворя да видите. Малко е по-златно и по-жълто, отколкото ми се искаше да бъде. Какво мога да искам за 1, 2, дори и 3 евро да е? Пак си струва. Слагаш го един път и не се разправяш повече. Та сега ще го отворя, за да видите и вие. Да, 5 от 10 като оценка, но може би за цената и спрямо повод, има и пръстен,
който е разтеглив и може да пасне на всеки един пръст, на всяка една ръка. Да. Може би гривната няма да я сложа, а може и да я сложа, не знам, ще видя. Но във всеки случай не бих се занимавала да го връщам. Не си струва. Но да, 5 от 10. Ето нещо, което ми идва по-шокаритетно и на което няма да дам 10 от 10. А то вече даже едното падна. Не, хора, излагах. Падна, но не се щупи обицата, ами падна тапичката отзад. Добре. Се разправям после с тебе, приятелю. Така, да продължаваме нататък. О, да. Ето е и роклята, за която ви споменах по-рано, че съм поръчала чанта и обувки в тон. О, много е мека. Дантелата много ми харесва. Придава страхотен акцент върху тоалета. Изчистена, но смятам доста модерна. С цип. Супер доволна съм. Наистина. Супер доволна съм. Да. Материята е като памучна рокля. Наистина е много, много добре. Самата рокля не е нещо кой знае какво. По-изчистен вариант. Като я пробвам ще ви кажа, но 8 от 10 мога да й дам. Бялата рокля от всякъде бие. Аз се вижда, че не са много по-изчистените неща, но определено 8 от 10. Ето тук и виси едно конче, което ще отрежа по-късно, но като цяло, да, доволна съм, ципа е здрав, няма разтворени шевове, има само едно конче. Не, падна. Така че, да, окей, 8 от 10 за теб. Фило. Така, първият е празен. Да продължаваме натам. Сега ще отворя следващата пратка, която е средно голяма и след това имам още две малки пратки. Отново калпаво опакована, разбираемо. Предполагам на митницата ги отварят и после ги лепат с това тиксо, иначе не виждам смисъл. Всеки път ми пристигат с такова тиксо залепени отгоре и се чуда защо, но най-вероятно това е причината. Не. Не. О, не. Не. Хора, да, чантата е хубава, обаче трябваше да е по-голяма. Това е като тези снимки, поръчах си диван от Тему и дойде ето такъв диван. Сега аз мога да го кажа с чантата. Мислех, че ще е голяма дамска чанта, която е... която може да ви побере цялата покъщина вътре и нещата за децата. А то се оказа, че е малка. Мен не ми трябва малка чанта, Тему. Не, Тему не са ми виновни. Аз съм си виновна, че не гледам размерите на чантите. Това нещо... Не знам дали ще я запаза. Супер е като цяло. Има дълга дръжка. Циповете работят. С 3 отделения е. Не искам да махам това, защото най-вероятно ще я върна. Харесва ми. Де да беше по-голяма. Харесва ми, да. Определено ми харесва. Много ми харесва. 9 от 10 ти давам, само защото е по-малка. Ако беше малко по-голяма и можеше да събере всичко от моята дамска чанта, щях да си я носа с най-голямо удоволствие. Но, уви, който не гледа размерите на чантите, откъде да знам, че е една педа. Както и да е. Както са казали хората, човек се учи докато е жив и се учи от грешките си. Затова следващия път, Стефи, моля те, погледни какъв размер е чантата, за да не дойде като дивана от Тему. Да.
Добре. Следващото пак е чанта и трябваше да бъде толкова малка чанта, защото ми е за бялата рокля и бялото палто. Тоест за повод. Няма да я нося в ежедневието си, така че малка чанта за повод муцка. Да, леко е смачкана, нормално, набутани са 1000 неща в един плик, който е търкалян не знам си колко хиляди километра. Но като цяло има си и дълга дръжка. Да. С златисти елементи, защото, както казах, предпочитам злато. Много окей. Много окей. Малко е смачкана, пак казвам. Да проверим циповете. Нещо много важно за чантите. Окей, да. Дръжките са окей. Панделката е малко... не, оправя се. Не е крива. Ето. Това е. Най-вероятно ще й добавя дълга, тъй като предпочитам да си нося чантите дори малки с дълга дръжка. Да, 10 от 10. Наистина 10 от 10. Това, че е смачкана, не повлиява на оценката ми, тъй като ще я напълня. Даже бих казала, че може да побере повече неща от просто телефон, червило и огледалце. Така. Това нещо е бело, няма да ви го показвам, няма и да го връщам. Ако стане, стане. Ако не стане, ариведерчи. Дойде ред на... Изсипах обувките. Харесва ми това, което виждам. Харесва ми. Вау! Вау! Хора, уникални са. За моята сватба имах подобни, които бяха доста по-скъпи и не толкова хубави, колкото тези от Тему. Миришат малко на лак, на боя, ама нормално дето, все пак. Откъде ги поръчвам? Да, доста миришат, ама като ги оставя на отворено, ще се размиришат. 10 от 10. С чантата смятам пасват перфектно. Къде е чантата? Ще ви ги покажа по-късно, когато ги облека и обуя. Уникални са. Поне на мен страшно много ми харесват. Леко лачени са. 11 от 10. Ето дадох оценка. 11 от 10. Това е. И сега дойде ред за нещо много вълнуващо, което не поръчвам за първи път от Тему портмоне. Предишното ми портмоне, т.е. това, което използвам в момента, го имам над половин година. Със сигурност над половин година. Сега чак му падна един елемент. Циповете и копчетата са още здрави. Супер доволна съм. Обичам да ползвам по-евтини портмонета, да ги сменям по-често, отколкото да купя едно скъпо кожено портмоне и да го ползвам години. Не е за мен. И сега часът на истината. Ще ми хареса ли това портмоне или не? О, да! О, да! Вау! Хора, много яко е опаковано. Да! Погледнете! Мисля, че струваше нещо под 20 евро. Има достатъчно разделения за карти. Аз имам доста карти, визитки, снимки на семейството ми, снимки на децата. Така че моето портмоне не съдържа само пари и стотинки, центове, ами доста бележки, някой път си записвам някакви неща, слагам си го в портмонето. Когато изпращам пратки, също пазя бележките в портмонето си, защото винаги ми е под ръка. Абсолютно супер доволна съм. Опаковано е много добре. Ципчето. Ето може да видите. И да чуете също. Предполагам на микрофона се чува.
Ето го изгънато. Не. Помислих, че тук отзад има джобче, но това беше едно друго портмоне, което гледах. Не знам, хора, за тези пари струва си. 15 от 10. Знам, че скалата е до 10, ама това много ми харесва. Наистина много ми харесва. Отново е със златен елемент, червено, защото знам, че червеното е на пари и е лачено, защото исках да отива с черната чанта. Ама не, няма черна чанта. Надявам се да си намеря друга, защото доста търсих за тази чанта и само тази ми хвана окото. Харесах една друга, но пишеше, че ще дойде от 25 работни дни до 40 работни дни. Не се изпращала със самолет, което на мен ми се стори доста дълго за една чанта от 20 евро. И затова предпочетох да поръчам тази, ама явно трябваше да си поръчам другата чанта, да си я изчакам на спокойствие и то май така ще стане и сега. Което си е за мен, явно си ме чака. Стига толкова с портмонето, отделихме му достатъчно много внимание. Доволна съм, хора. 15 от 10, 20 от 10, 30 от 10. Това е моето портмоне. Доволна съм от всичко. Не харесвам малки портмонета. Обичам големи портмонета, защото и документите ми стоят вътре. Така. Сутени. Не мисля, че трябва да им отделям кой знае колко много внимание. Поръчала съм си такива с силиконов гръб, за да може да се носи на рокли с гол гръб, да не се вижда сутена. Дори да не са окей, оставям си ги. Ако са ми големи, ще слагаме силикон. Майтата са. Добре. Още нещо, което съм поръчала. Боже, то до сега само неща за мене. Каква съм егоистка, боже. А за мъжа ми само 3 неща мисля, че поръча. Не 4. Ама дали са дошли всичките, сега ще видим. Кълъвче за телефона ми. Обичам кълъвчетата за телефона ми да си ги поръчвам от Тему. Едни и същи с тези, които са от 20 евро на пазара тук в Германия. Поне това, което съм виждала, само че там за 20 евро мога да си поръчам 10 кълъвчета. В най-добрия случай. Обикновено кълъвче. Мисля, че това трябваше да е с някакви звездички отзад или брокат. Или може би се бъркам. Не знам. За обикновеното кълъвче, какво да му дам? 7 от 10, примерно. Не знам. Окей. Да. Няма какво толкова да му се възхищавам. Просто кълъвче за телефон. Защото бързо ми се изтъркват. Ама то за 2 евро година ли да сеят? Това е по-интересно, да. Това е по-интересно. Добре. Двете кълъвчета, да кажем 7 от 10, защото са кълъвчета и не смятам, че трябва да им дам по-голяма точка. И не смятам, че трябва да им дам повече от 7. Това като гледаме голяма кутия и предполагам дойде ред за артикулите на моят съпруг. Вау! Приятели, не знам дали може да видите, но тази обувка е страхотна. Имитира шеф, ето тук. Браво, Тему! Ама аз ще почна по-често да пазарувам от вас. Сега Дани това ще го чуе и после има да ми пили на главата, ама много важно. Пиленце, това е за теб. Страхотни са. Маля да му станат. Поръчах му гигантският, мисля, че беше 52 номер, тъй като неговия крак е също голям. 46 по европейската скала, но по китайската 51 и 2 не мога да видя. 53 намерих. 53. Значи моите са 43, неговите са 53. Но надявам се да не са му големи. Ако са големи, на всяка цена ще ги върна и ще ги смена с други, защото заслужават си. Мисля, че струваха около 20 евро. Ще добавя цената. Определено заслужават си.
Даже съм очудена. Не мога да повярвам. Не мога да повярвам, че толкова хубави обувки е имал в Тему. Аз никога до сега не съм поръчвала обувки от Тему. Една моя приятелка ми спомена и каза, че тя си е поръчвала няколко пъти, както вече казах. И втория плик е празен. Дойде ред на по-малките пликчета. Те са 2 на брой. Предполагам, тук вече трябва да се крият неща за моят съпруг. Чудили ли сте дали може с ножицата, докато отваряте пакета, да срежете нещо вътре? Аз да, много пъти. Уау! Нещо шокаритетно пак за мене. Какво? Това с какво е лепено? Капчета ли използвате? Много си лъскава. Това също ми е за още едни обувки, които... За кои обувки ми беше това? Все тая, не знам, като почна да ги обличам, ще видя какво съм направила. Какво съм поръчала. Също има дълга дръжка. Къса дръжка. Копчето е окей, с хубав магните. Да, нищо особено. Реално изглежда точно така, както си изглеждаше на снимките. Просто аз се чудя за какво съм я поръчала. Не знам. Ама добре. 9 от 10. Висока оценка за нещо, което се чуи, ще си поръчала, ама става. Добре. Даваме настрани. Дойде ред и на ризата. Не е за мен. Почти като черната рокля, която аз си поръчах, със същите десени, затова от началото я обърках. Само не знам защо не е с закопчани копчета, да не би някой да я пробвал, да ми е върнал и да са ми я пратили на мене. Копчетата са супер. Има ги с сребристо са. Ризата е леко фалшива материя, струваше доста ефтино. Мисля, че беше под 10 евро. Пак ще ви излъжа, не съм сигурна. Ще добавя цената тук. Но 10 от 10. Стига да му седи хубаво, нали? Но доволна съм. Да. Това е следващото нещо за моят съпруг. Колан. Направо ще го отворя. Тъй като смятам, че ще му стане. Ето го. Как се закопчава? Аха! Много сложно, това не е за жени. Ми даде то мъжки колан. Естествено, че не е за жени. Доста хубав на пипане, доста плътен. Емблемата отпред е окей. 10 от 10. Абсолютно 10 от 10. Може би виждате, за тези неща не се вълнувам толкова, ама те не са за мене. Няма да ги нося аз, така че нормално. Този, който ще ги носи, той да си ги оценява. Аз мога да кажа 10 от 10 по моите виждания. Още една рокличка. Горката аз. Че са ми малко 2. 3. Четвърта. Много е яка. Точно това, което очаквах.
Не толкова претенциозна. Става и за ежедневна рокля, през лятото, разбира се, с коланче, което се опитвам да закопчая, за да ви покажа как изглежда. Определено много куклинска и кокетна. 10 от 10. Да, това определено е 10 от 10. Харесва ми, харесва ми. Ами то почти не остана. Къде е? Той до мен. Аз се чудя къде е. Отново залепен трагично. Трагикомично. Да. Това е последното нещо от моята пратка и е за моят съпруг. На него също поръчах палто, като моите, само че в черен цвят. Не дамско, разбира се, мъжко палто. Вау! Поръчала съм го в размер XL, надявам се да не му е голямо и да му пасне точно. Копчетата са си на мястото, материята е леко хлъзгава, леко изкуствена, но допустимо. Няма разшити шевове, джобовете са окей. 10 от 10, аз направо не мога да повярвам, Тему за втори път. Уникални сте, продължавайте да правите това, което правите. Аз ще бъда верен ваш ползвател. Аз наистина съм в шок. Не вярвах. Мислех, че половината от нещата няма да са това, което са били на снимките и ще трябва да ги върна. Но то се оказва, че аз ще си платя тия 380 евро. Тоест аз съм ги платила да има, че няма да ги получа обратно. Жалко за моя господин и супер за мене. Много съм щастлива. Супер съм доволна. Поръчвала съм няколко пъти вече от Тему, но по-скоро такива дребни неща, като портмоне, чанта, някое буклуче за вкъщи, кофа за буклук съм си поръчвала за тоалетната, то тези каничките за течен сапун, диспенсари за течен сапун, но такива дрехи, обувки не съм поръчвала и мога да ви кажа, че съм супер изненадана от това, което пристигна. Пристигнаха на време, не съм имала никакви проблеми. 10 от 10. За цялостната поръчка 10 от 10. Имате палци нагоре, Тему. Браво! Много добре сте справили. Мисля, че видеото стана достатъчно дълго и достатъчно изчерпателно от към оценки и отзиви на всички продукти, поръчани от Тему. Ако това видео ви е харесало, моля, харесайте го. Ако това, което правим, ви харесва, абонирайте се, коментирайте под нашите видеа, давайте идеи за други видеа. Ако имате нещо да кажете свързано с Тему, нещо, което на вас не ви е харесало или ви е харесало, или някакъв отзив, какъвто и да е бил той, пишете ми долу в коментарите. Ако такива видеа ще ви бъдат интересни, отново пишете долу в коментарите. Ще се радвам да прочета всеки коментар и да отговоря, разбира се. Благодаря ви, че останахте с мен до края на видеото. Целувки от мен! Ще се видим в следващото видео. До скоро!